община Казанлък кандидатства с два проекта за реконструкция на още две гробници в долината. Това са едни от най-интересните гробници, според моя непрофесионална оценка, Хелвеция и Грифоните. Това са гробниците, които ще завършат туристическата обиколка, така да се каже, на гробниците в долината, които са консервирани, реставрирани и социализирани и ще бъдат с много добра визия и достъп за туристическия поток. Кандидатствахме по норвежкия инструмент. За съжаление, тази програма се проточи доста дълго време в оценката на проектите по различни субективни и обективни причини. И добрата новина от тази седмица е, че нашите проекти за реставрация, консервация и социализация на Хелвеция и Грифоните са одобрени. Подробностите за това каква е стойността, какво ще се ремонтира, проектите сте ги виждали, ние сме правили обществено обсъждане, на което предполагам, че сте присъствали, са много красиви, те са много интересни като конструкции на двете гробници. Ако желаете, после можем да ви ги покажем още веднъж, да ги снимате. Но ще дам думата на госпожица Цонкова и в случая да й благодаря и пред вас, защото борбата за това да спечелим тези два проекта наистина беше изключително неравна с всички общини, които кандидатстваха. Имаше етап, в който се търсеше всякаква причина гробниците да изпаднат от списъка, но само госпожица Цонкова знае на какви условия отговаряла, за да се класираме успешно. Така че благодаря и на нея, и на дирекцията за труда. Аз предполагам, че ние след като подпишем договор за финансиране, ще направим отделна специална пресконференция, на която ще имаме възможност да ви покажем детайлите. Проектът беше подаден на 19 май миналата година. Както казахме, да имаше проблем с избор на оценителната комисия и затова се забави оценката. Но всъщност сега през края на февруари, около 20 февруари, има окончателен протокол от решение на оценителната комисия и ние сме информирани на 6 март за официалното одобрение на проекта. Имаме възможност в рамките на 15 дни да представим допълнителни документи, които се изискват за сключване на договор и се надяваме веднага след това да започнем и подготовка по обществените поръчки. Тук партньор ни е, разбира се, Исторически музей Искра. Продължителността на проекта е 20 месеца от датата на подписване на договора. Одобрената стойност за финансиране е 2 914 000 лева. Накратко, дейностите, които ще се изпълняват, това е изграждане на приемна сграда, която да обслужва всички туристи. Информационен център, който ще се намира в близост до гробниците Хелвеция, Грифони и до Шушманец, тъй като той ще обслужва и тази гробница. Ще се изгради зона за рекреация и малък паркинг, на който да могат да паркират автомобилите. Основните дейности са консервация, реставрация и социализация на тракийските могили, Хелвеция, Грифони. В това число се включват изграждане на постоянни защитни покрития, хидроизолация на гробниците, изграждане на електрическа инсталация, осветление и климатизиране около пространството на гробницата, поставяне на остъклени метални платформи на входа и консервационно-реставрационни работи и други такива. Разбира се, всеки проект включва дейности по одит, публичност, строителен авторски надзор и управление.